Категория Б плюс Е позволява управление на пътни превозни средства с теглещо моторно превозно средство от категория Б и ремарке с маса, надвижаваща 750 кг. Курсът включва практическа подготовка. Управлението се провежда на полигон, в населено и извън населено място. Изпитът се състои от две части. Първата част е полигон с изпълнение на елементи. Втората част е практическа – управление на автомобил с ремарке в градски условия.